Коста Маняци, аз съм да ProtoPG и днеска ще снимам в Coolcraft. Аз съм админ. Хият админ би трябвало да се пада. И днеска ще правя томбука. Днеска го отворихме сервера и реших да направя на томбука. Имаше към колко? Абе, доста хора имаше. Колко чайте сега се сета? Имаше към 20 човека днеска. И надявам се да влезнете и да се запишете поне за томбулата. Томбулата ще се тегли на 15 съба, дорато томбула няма да е тегля в PP Fighter. Защото вече много не игра там, даже вече не игра. Игра само в този сервер и там да ви покажа варповете евент. Така, това е евента. И то ско направя. Сервер е мой на Malmint и на хостера. Сервер е 24/7. Никак не лагва. Ето, сами гледайте, не лагва. И мисля томбата е ето. Екипа на Coolcraft ви пожелава приятна игра. Ето, мисля това да е Pro 4 Unbreaking 3, Sharp 5 и другите неща. За да се... да. Пишете запис, ника ви в играта и скайпа. Ще ви поискам. И да се извиня, че не съм качвал от доста време. Но просто нямах време. И да. Enchant. Да ви покажа. Аз го правих. Но не ми се правеше много. Его. Така. Да, той е вип. Защо трябва да ми го казва. Изтеглих си нови модове. Така. Направо ги изнасилих тук тез. Звънят ми, не вдигам. Сигурно ми звъни Даниел. Даниел да не чуете смотания звук. Защото... не знам. Не ми трябва помощ. Така. Така. Ще кажа да ви разведа и варповете отново. Да ви покажа варповете. Jump. Така, джъмпа не съм гледал кой го прави. Не спря да ми звъни. След малко ще му звънна. Аре, що не му скоча? Да. Така, иска да ме уби 2 пъти, ама аз няма да. Джъмпът е правен от Malmint, Даниел, Мирослав. Така. И сега тук стигате. И сега тук ако тронете някой, ще садна просто яката. Така. И кой там е? Кой прави този е? Кой прави този боня е? Опа, лагна ми. Така, и следващия ларп е шоп. Аз и Даниел сме го правили шопа. Аз му казвах айдитата на блока и той ги пише, защото не може да знае айдитата всичките. Той ги знае, ама не баш всичките. Така, почнати, ама не е довършен шопа. Ларп Survival. Тук ние сме на плосък екран, иначе е добър джъмп. Той Survival на ръка сме го правили. Доста е големчък. Той не го знам кой. Тоско пак си играе. Ко пак си играеше, Даниле? Ко пак? Кой ти е, ладафака? Младафака. Даниел, добре. И траде. Аре. То ти тране. И традето. Тук влизате. И трете. Там даже виждам. Там
Тук някакви козурукски айтеми. Ботски. Да, де бях влязал. Така. И да, това ще от мен. Надявам се клипа ви е харесал. Коментирайте, оценявайте. Надявам се томбата да се изтегли по-скоро. И това бях аз. Пада и припомня томбата, Pro 4 Unbreaking 3, Sharp 5 и целият ми инвентар направо. И да, чао.